Няма да танцувай! Бате, кой ще чуши цялата котка? А, на тебе, ало. Позади, позади, позади. Къде отиде, бе, вече съм готов за... Добре, че райде. За Бог до вечера. Те някои трябва да е спълно малко да се обидят. Не, няма как да е. 15. Не, някой ден ще тъкам. Завърнам отново. Супермен 90, вече ще видите какво са. 22 и колко са те до? 17! 19! 17! Арна на бяло е! 22! Ето ти станам 18! Мишо, да се петва! Арна на бяло е! Чакай много. 4 минути до края на първото време. Ще долу, долу ясно. 4 минути, да може да го хване? Много малко беше. А, не здраве. Иде се с шутове, ти нямаш шут, така ли? Да. А, Мишо, нямаш шут. Това си нищо, че ще се запиши с това. Ама играе ако не. Ма, малко. Три минути. Три кило имаш. Беше 25. Найти. И ти купуваме дома. Ти ти вика. Да, ти си готови какъв аккаунт? Да. Ти си готови. Да, знаеш, това
Да, напълно много. Да, ако беше най-долу, че няма да бъде минаваш места. Да, това е. Това е толкова много. Заме, стреляй! Стреляй! Помага да бъде! Къде си, бе? На бабо. Здрасти! Браво! Браво! 2 минути до края, 27 кило за душо. И колко за дедо? Колко има? 19. Водиш го близко. Мишо! Мишо за дедо се поведе в течение. 28. Водиш го 9 кило. О, ви станаха за финал, ааа. Той тук е битва там. Забелязах. Забелязах. Браво! 29. Е, доста на лиси. Да. Ох, то ми се вързва. Бе, да са. А кой да бе? Уби някой. Имаш 4 кила. Добре, а не можеш, имаш минута и 30, за още 1 кил да правиш 5. Дай 1 кил на Николай. Да, аз ще ви дадам. Ма сега, можеш ли? Една минута. 20. Идеално, даже ми дадам. Е, без 360 скивка, ако може. Много скок. Аз ще се виждам. Върди си главата. Може пробай да едитваш. А? Той да едитваш. Аз ще опитвам да се става. Добре, бъде, можеш! Глей на бе! Колко е тедо? 19. Чакай съм, може да правя вече? Да, това е шоу сега. И това шоуто е... Ще бъде жадно. Само правиш да се бъде. Ела ти стисна. 4 на 4 явно. Никъм, че ти го правя това. Мишо, 360 нов скоп скирка. Айде, Мишо, който е нашия полита, моля да презенти. Браво, Мишо. Айде, Мишо, че ти да вечерим ще те. Браво, Мишо, браво, полината, не знаеш. Мишо, утре се видим на тези. Айде, се проявяйте на сега. Ти де. Ето, Мишо, само не те стрелят в пръсоките, ако обичаш. Мишо, честито. Мерси.